новото видео. Втора серия. Няма да го мине пак. Виж, аз съм сигурен, че ще мине първи път. Това ми изглежда адски лесно, бе. Сега ще взривя цялата мина. Ако може. Чакай. Там. И се вбесих. Ела, мима. И ти двете, бе. Искате ли двете, а? О, ти какво? От мен ли се подкрадваш, бе? Опа, нямам батерия. Ще ти свърши за това видео. Съжалявам, трябва да го минаш по-бързо. Ето сега тук експлодира всичко. Но да знаете, в трета серия, ако има такава, ще се срещнем с боса, който ще бъде много корав и много голям. Така че не гледайте и в третия епизод, след като свърши този. И свършва след едно... Трябва да го... Вече свърши и без това. Гръбнахме мисията. Има ли? Всичко свърши. Мисля, завърши. При боса! Да, ще го снимаме в трета част. Това е след